Боядисването на великденските яйца е работа на домакинята. Вероника е приготвила за шарене 20 на домашни яйца. Сред тях има и едно от горголица, от птиците, които семейството отглежда в двора си. Първо се правят червените яйца. Първото червено яйце се отделя. После се правят шарените яйца. Аз ги правя с памук. Ето, вижда се. Най-различни цветове избираме. Да бъде весело. И децата да се радват. Има традиция, даже тук децата излизат между съседски да се сборят. 3-годишният Камен и 8-годишният Дамян прекъсват играта си, за да се включат в боядисването на великденските яйца. Сакам е такъв. Зелен. Зелен и червен. Как познаваш, че едно яйце е борец? Да е леко остър. Преди тати много ме побеждаваше, ама аз побеждавах пък мама. Традицията позволява, освен на днешния ден, великденски яйца да се боядисват и в събота. В дома на Вероника и Димитър е най-трудно яйцата да останат цели до Великден, защото децата са нетърпеливи да се сборят с тях.